редене на винил, винилова настилка, не от най-високия клас, като няма нищо по-различно от реденето на паркет. Ето какво представлява. А сега пластмаса. Не се надува, не се влияе от вода, но има едно важно условие. Пода трябва да е изключително равен. Тук е правен с саморазливна. Иначе няма редене това нещо. Друго важно, не се раздува като паркета. Подложките са, за да може да се причупва точно на фугата, да седи равно, така че да няма разминания. Причупването става сласна за паркет. Има парче, чук и гумен, за да, когато го вкарате, да го начупвате. Как се защипва? Това е може би момент, в който първо се кликва късата страна, избутва се максимално да опре тук, след което първо от външната страна се защипва, после се пребутва тук, като след това с чука и с парчето се пречуква, за да пребере. Трябва като го пипнете да не драска. Значи е добре прибрано. Това сега изглежда сякаш се разминава, но всъщност е плътно.